Първата стъпка, която трябва да направим, е да натиснем търсене и ще търси, отиваме нагоре и записваме. Както виждате, вече се появява на екрана и натискаме тук за инсталиране. Докато се изтегля приложението, ще се инсталира, което обикновено отнема малко време, около 10-15 секунди. След това ще можете да отворите приложението и да продължите с целия процес. За сигурност, по време на запис на видеото не ни позволява да записваме частта с паролите и фразите. Както виждате, трябва да натиснем тук Старт, за да създадем новия портфейл. Тук имаме две опции и ще изберем да създадем нов портфейл. Тук също имаме две опции – да създадем тайна фраза или нещо друго. Ние ще изберем да създадем тайна фраза. Винаги препоръчваме да направите ръчно резервно копие, което ще ви даде фраза и трябва да я запишете на лист хартия. Както казах по-рано, за сигурност не позволява запис на зоната с фразата, но е много лесно, просто трябва да следвате стъпките. По този начин е лесно да запишете фразата. След това ще ви помоли да потвърдите, че сте я запазили правилно. И тук трябва да приемете трите условия, че приложението не съхранява никаква информация. След като фразата е създадена и запазена, ще можете да използвате портфейла. Както виждате, тук горе се появяват различни опции – изпращане, получаване, продажба, история и покупка. Първата стъпка е да купите. За да можете да извършите каквато и да е транзакция, трябва да купите BNB. Затова трябва да натиснете купуване и да изберете мрежата на BNB. Както виждате тук, ще ви попита за количеството, което искате да купите и опциите, които имате. Ще изберем да платим с кредитна карта и тук ще се появят няколко доставчика. Всеки може да избере доставчика, който му предлага най-добра цена или който предпочита. Тук се показва какво ще получите от всеки доставчик за използването на тяхната платформа. Ако не, има и опцията за кредитна карта, където имате Google Pay и дигитален банков превод. След като купите, трябва да се върнете назад и да се върнете към началната част. Следващата стъпка е да добавите договора на биткоин, за да можете да го видите сред всички криптовалути и да го използвате в Punkword. Първата стъпка е да копирате договора на биткоин. Трябва да отидете на официалната страница и да се уверите, че адресът и договорът са на официалните страници. В този случай ще отидем на Bitcoin Finance и ще видим бутон, който е добре обяснен и ще покаже договора. Тук сме в Bitcoin Finance и трябва да слезем малко надолу, за да видим бутон, който казва договор на биткоин. Натискаме тук и ще ни отведе до BTC, където вече виждаме официалния договор. Трябва да слезем малко надолу и да натиснем копиране на адреса, след което се връщаме към портфейла. Натискаме горната част на началото, виждате тук бутонче, натискаме го и ще видите всички мрежи, т.е. трябва да натиснем този иконка тук за повече. Много хора се объркват, но трябва да натиснем тук за повече. Следващата стъпка е да сменим мрежата от Ethereum на BNB. След това виждате тук бутона за
поставяне, тъй като вече сме копирали договора на биткоин, натискаме поставяне и ще видите, че автоматично се попълват името, символът и десетичните знаци. Натискаме импортиране и вече имаме договора на биткоин с салдо 0. Връщаме се назад, натискаме два пъти и се връщаме на главната страница. Виждате, че вече се появява договорът. Следващата стъпка е да отидете да купите PancakeSwap. Виждате тук откриване и тази стъпка също е много важна, защото когато натиснем тук за търсене на PancakeSwap, е важно да напишем цялото име. Какво означава това? Въпреки че вече се появява PancakeSwap, трябва да напишете цялото име и да се уверите, че адресът е PancakeSwap. Виждате тук, натискаме PancakeSwap, трябва да се уверите, че пише PancakeSwap. Ако видите някоя буква или преди Finance, която не е PancakeSwap, може да е измама. Както виждате, тук сме на главната страница на Swap и първото, което трябва да направим, е да свържем портфейла. Натискаме свързване и избираме TRA, натискаме свързване и ще видите, че горе вече се появява портфейлът, което означава, че вече сме свързани. Тук имам малко салдо в BNB и пише, че другата двойка е това, което трябва да направим, е да отидем тук на Cake и да поставим отново договора на биткоин и ще видите, че тук се появява за импортиране. Натискаме и вече се появява тук. Долу следващата стъпка. Важно е също така да не поставяте максимума от това, което имате, защото трябва винаги да оставяте минимум биноре, за да можете да платите за газа, защото иначе ще получите грешка и няма да можете да купите. В този случай ще поставя 75% и виждате, че тук ми показва за покупка, че с тези 5,64 просто мога да купя 18 биткоина. Това тук виждаме и следващата стъпка е много важна, защото ако получите грешка, трябва да отидете на слад. Pay и тук трябва да поставите 5%, защото знаете, че има такса и ако не поставите 5%, няма да ви позволи. Натискате Swap и след като натиснете Swap, ще ви помоли да разрешите транзакцията. Понякога отнема малко време, натискате разрешаване, сега ще видим дали се изпълнява перфектно.